господа, днес на 28 октомври 2025 година The speed that Bulgaria has, I never have seen before. It is unbelievable how strong your team worked on that cooperations. Вече с положените подписи. Някои биха нарекли днешната церемония историческа, други не биха обърнали внимание, а трети сигурно не биха спестили критиките. Оценката ще бъде дадена, вероятно, отвъд времето и пространството и отвъд участниците в тази церемония. Важното е, че тя има няколко измерения и те не са само в числата, те не са в активите, те не са в продукцията. Измеренията са политически, защото този проект нямаше да бъде възможен без синергията, която Съюза и НАТО генерират за това Европа да бъде опазвана по-добре в името на гражданите на Европа. Нямаше да бъде възможна без нейните икономически измерения.